Какво искаш? Идвам само за оная бира, която ме обеща. Това е всичко. Не говорих на сериозно. Какво? Хубаво, сета е. Седай. Не си тук, за да ме открадеш отново. Брат, аз никога не те открадна. Просто трябваше да си върна колата. Добре, речи го както щеш. Изобщо не ми пука. Какво мога да направя за теб? Брат, дойдох само за да видя дали мога да ти помогна с нещо. Виждам, че ти върви доста добре. Виж, пенсионер съм. Не си ли малко млад за бурата, джапанките и да стоиш над слънце? Виж, бях в тази игра за много години и успях да изляза жив. Това ме прави в точната възраст. Изглеждаш като добро момче. Ако искаш мой съвет, откажи се от това. Работейки твърдо, само баваш хората, които обичаш. Нараняваш, крадеш, убиваш безразсъдно. И може би, ако имаш късмет, просто ставаш един тъп генгстър. Това са глупости. Иди на университет. И така ще можеш да измамиш хора и да ти плащат за това. Нарича се капитализъм. Значи това, което видях миналия ден, е нещо като мъртвец, който пак заживява и тероризира целия свят. Това, което видя миналия ден, е човек, който се занимава с мижитурки. Еми, предполагам, че никога не съм се видял като мижитурка. Значи днешната лекция е само за скромност. Утре ще се пробваме да го тренираме. Да тренираме какво? Нищо, просто фантазирах с един филм от 80-те. Да, мога да видя, че стоиш много време там. Колкото мога повече. Значи заради това си в Байнвуд, нали? Може би тук съм, защото съм идиот. Който си мисли, че скъпи палми са добър заменител за това, че не знам какво по дяволите правя. Боже, брат. Много си забавен, знаеш? Виж какво ще ти кажа. В момента най-малкото, което мога да направя, да ти купя оная бира. Има едно баче, което ми харесва. Не е много далеч от тук. Хайде. Ще вземем колата на жена ми. Ей, Джим, отивам да пия нещо с... Тате! О, с мамка му. Аз съм в корабани и съм по магистралата. Те го крадат. Какво? Кораба ми е откраднат? Аз се опитах да го продам. Знам, че не искаше да го продам, но ми дава са пари и те не искат да го купят, просто искат да го вземат. Ти си луд? Добре, идвам. За кораба ми. Добре тогава. Сменяме плановете. Любимият ми син не беля. Ще се опитам да направя каквото мога, брат. Hobbies and ensures you look the part. Hobbies aren't about doing something, they're about seeming. О, ето го. Това е моя кораб. Твоя кораб бърза твърде много, брат. Задръж. Фу, мамка му. Махай се от тук, бе. О, мамка му, застреляха мотора. Имаш 4 пътни ленти, където да хвърляш хора. Не наранявай моето момче. Брат, може ли малко помощ? Татко, чакай. Ти не си ли човек от лутав тук къщата? Да, аз съм. И е много дълга история, брат. Джими, момче, внимавай. Не. Мамка му, дръж се здраво. Тате, помощ. Не. Задръжте кораба. Какво по дяволите правиш, бе, дете? Тате! Не ми хленчи, бе, малко едно такова. Не. О, не. Хайде. Брат, ела да ме вземеш от тук. По-близо де, човек, по-близо. Напомни ми никога повече да не искам бащински съвет от теб. Тук ли са всички? Добре, време е да си върна кораба. Дали терапевтът може да разбере защо толкова много обичаш този кораб? Ей, това изобщо не звучи много добре, но... Ей, брат, това е мотора. Няма как да преследваме никой с това.
Издръж още малко де. Брат, работилницата е там. Познавам този човек, казва се Хао. Той ще ни помогне. Добре, вземи каквото имам в портфела. Няколко хиляди. Това ще стигне, нали? Сигурен си в това, нали? Да, ще се справя. Добре. О, аз ще дойда отпред. Излез се заобиколи де. Добре де, мога само просто да отида Виж, напред. човек, ще оправя колата и ще ти оставя в къщи заедно с този човек. Хич не се притеснявай. Ти иди и се отпусти малко. Става ли? Добре, много ти благодаря за днешното. Мини по-късно от къщи и ще поговоря. Видя ли? Разбира се, човек. Извинявай, че не ти вътахме кораба. Айде, брат, да тунгоме тая луда коле. Слушай, щом и двамата сме безработни, може да се разкарваме заедно, нали знаеш? Да, ще помисля, бътле. Просто е тъй да убием времето, брат. Да играем на дартс или да пинем по нещо, стрети с клубове. Брат, мога да съм много луд. Да, бе, брат, имам ти телефонния номер, но знаеш ли какво? Не се нати толкова с баща си, добре ли? Да, разбира се. Разбира се, човек. Ти си брат ми от друга майка. Или поне така се надявам, защото майка ми беше малко крове. Ще се видим. Както кажеш, бе, братле. Мир. Казвам ти, аз му спасих живота. Но знаеш ли какво мисля, че направих прекалено? Не мога да повярвам как се справяш с това. Как да не мога? Аз съм жена, точно така, права си. Но момиче... Направих всичко, което можах. Но знаеш как са мъжете? Изчакай. О, Боже, все още не сме вървели дори 5 минути. Да, знам. Просто питам. Това е духовно ходене. Упражняваме тялото и душата. Ние сме жени и ние сме свободни. И ние ще свършим с патриарха. Ние сме жени, чуйте нашата бока. Ние сме жени, чуйте как викаме. Ние сме жени, изобщо се бъркайте. Боже, в това лелята ли е? Да, бе. По-добре, че не ме видях. Сега се занимава с спиритуално вървене. Тя просто се опитва не да... говори така за леля си, брат. Тя е много... Има предвид, че е много яка, бе, брат. Хайде. Къде е? Трябва да отидем да вземем нещо, бе. Може да говорим и да вървим на същото време. А защо не караме до там? До ей там, с чоп. Трябва малко да размърдаш този дебел задник. Както кажеш, бе, дълъг куче съм. Ей, ти не си ли брачетката на Лаита? Да. Мамка, мама, че си груба. Само исках да ти кажа, че ми харесваш. И какво? Ти изобщо не ми харесваш. Защо се правиш на голяма работа? Аз съм генгстър. И какво като си гангстер? Има хиляди гангстера вече. Мамка му, добре, а какво ще кажеш да ти вкара малко екстази в задника? И след това ти сама ще се молиш за мен. Ти си Какъв е ужасен. проблема, Ди? Не е яко, когато гангстерите не си хващат нещо. Майната ти вешматка. Няма какво да деля с CGF. Тук никой нищо няма да дели. Я да мъкваш, бе, кучко. Да те баве, И тъп. аз стига, майната ви на всички. Няма ли закон за такива шматки като вас, генгстъри с маски? О, сега какво става, бе, брат? Ще не скотошиш ли? Мамка му, майната ви, бе, човек. Аз съм аха му тук. Мамка му, той тип са бътна. Айде, вземи чоп и го фърли, той е идиот. Мамка му мръдни, ти стига си стоял на място. Хайде, Чоп, хайде. Захранпи го за задника. Хвани го той. Хвани го. Предай се, бе. Траките от кучета, бе. Пу, мамка му. Да е ба, теб и твоето шибано куче. Не го чукай. Захапи го за задника, бе, Чоп. Хвани го, бе. Тая мъстия му хапа, бе, брат. Я да мълчиш. Брат, ела тук. Аз си търко става, бе, брат. Нали ви казах, че нямам никакъв проблем с Може този CGF? път да се е наша работа. Ама какво? Ламар Дейвис, това ти ли си, бе? Човек, я мъква и се качва вътре. Да, точно ти си, бе, брат. Шипан идиот. Казах, че нямам проблеми с вас, бе, човек. Мот ти, бе. Човек, какво по дяволите? Оглеждай го, момче. Махнете го това куче от тук. Айде, качвай се. Абе, я се разкарай от тук. И ти, идиот, дай ми този телефон. Какво правиш, бе? Копелета такива. Много скоро ще се видим. Това, че виждаше, защото не направихме това, което трябваше да направим. Не го забравяй. О, и също ми дължите нов мотор, куче синове. Ми айде, куче син. Ти си куче син.
Отваряй си очите с тея бала, ще се опитат да те хванат. И полицията ще те търси също. Да, хич ще ме притеснява. Аз съм си генгстър, брат. Знаеш ме. Мога да се пася сам. Не, хич не можеш. Ей, ти, спри го! Разкаре се Майкъл, опитаме. успокой се. Какво по дяволите става? Нищо не е станало, това беше просто грешка. Изчука един куче син в моето легло. Ти са бащ, мен. Не беше точно така. Идваш ли? Майната му с теб са, май да офайн това куче си. Ама не дей го убива! Ей там, това е неговата кола. Куче син е там горе, виж. Охо, на треньора му върви много добре. Ей, копеле! Избяга преди да можем да се оправим сметките. Майкъл, приятел, страшно много се бъркаш, бе, човек. Да чукаш жени е хоби, не е професионализъм. Има въже в задната част на камиона. Въжи го и там на опорите. Искаш да му събориш терасата? Еми той да сби брака ми. Човек, наистина ли ще си толкова Да, драматичен? сете. Казах ти, за тази сесия няма да взимам пари. Но бяха много сесии, бе, брат. Мисля, че работихте повече, отколкото само в обратната ръка. Обратната ръка на Аманда много се подобри, бе, брат. Но понякога трябва да се върнем назад, да станем по-добри. Може и аз да трябва да се кача там горе и да си тренирам обратната ръка. В лицето ти. Човек, разпадам се от толкова негативна енергия. О, наистина се надявам, че е така. Готови сме, брат. Идваш в моята къща, взимаш ми парите и ми чукаш жената. Ти луд ли си, бе? Приемам вината си и мога да кажа, че това не беше правилно, брат. Моя грешка. Сериозно. Ама, че си великодушен. Позволи ме да те аплодирам. Ти ебаваш ли се с мен? Абе, човек! Чакай! Много голяма грешка ще направиш. О, не! Ето на. А да видим какво ще стане. О, брат, ти си абсолютно худ. О, мамка му, със сигурност сега ще съжалява. Направи го, да е, хайде, направи го. Ти е балаш ли се, брат? Да, айде. Мамка му, човек, мамка му. Направихме го. Ебахме му майката. Да, майната му, но наистина ли трябваше да се борим цялата му къща будбера надолу? Ей, ние просто се опитахме да му дадем урок. Еми, това си беше урок и то голям. Така може да се концентрира в пистата, не в жена му. Да, вече няма как да докара други жени там. Ей, това просто беше обществена служба. Уф, ей, благодаря ти за помощта днес. Не знаех, че това ще бъде толкова щуро. Брат, хвърлянето на къщи по баери със сигурност може да ядоса някой човек много. Еми, да, и аз се мислих, че тези дни бяха свършили. Не знам какво по дяволите става. О, мамка му, сега със сигурност ще разберем. Знаеш ли кой съм аз? Знаеш ли кой съм аз? Знаеш ли? Не, Еми ти? Ти? Мисля, че да. Хубаво. Знам кой си ти, знам къде живееш. Ти пък кой си? Аз съм Франклин. Документи. Сега, Франклин, може и да ни помогнеш тук. Кой съм аз? Мисля, че си Мартин Мадразо. Добро момче. И аз си да му разкажи малко за мен. Човек, господин Мадразо. Господин Мадразо е голям бизнесмен, който беше обвинет несправедливо криминални дела с банда мексиканци и също така трафик на дрога, но свалиха обвиненията, защото свидетелите просто изчезнаха. Умно момче си. Сега, Майкъл, имам въпрос за теб. Защо по дяволите събори една невероятна къща с висока стойност отбера надолу по Вайнвуд Хилс? мислих, че собственикът чука жена Ти ли ми. изглеждаше много скъпа къща за инструктор по тенис? Не мислих трезво. Личи си.
Еми, на Наталя ще й трябва хотел, докато ни финансираш ремонта, нали? Разбира се. Добре. И си мисля, че ремонта ще струва около горе-долу 2 милиона и половина. Така де. Супер. Това е великолепс. Аде, бе, човек. Мамка му добре ли си? Никога не съм бил по-добре. А сега какво? И ми изглежда, че ще трябва да отложа пенсионерството ми. Манкам. Човек, имам прекалено много ипотеки. И виж, само знам един начин да правя пари. Май ще трябва да се обадя на един мой стар приятел. Лестър. Той трябва да е тук някъде прилада. Май ще трябва да го намеря. Само ми дай малко време, става ли? Добре, брат.